Аз съм Оти Бъчваров и с Дискордия създадахме най-вкусното кулинарно шоу на колела. Food on the Road! Пътуваш, спираш някъде, слагаш една масичка, едно котлонче и започваш да си готвиш вкусни неща. Но те и могат да са здравословни, могат да ти напомнят за страната, в която си отседнал, или пък от страната, от която идваш. И в крайна сметка ще си говорим за онези герои, които пътуват хиляди километри, качени на ето тези зверове. Да видим кой е героят на този епизод. Ето го и героят на нашия епизод, на нашето бързо, лесно и вкусно предложение. Искрене, сметна ли колко са километрите? Около 800 хиляди до милион. До милион. Скромно и откровенно. Ти откъде си? Бургас. От Бургас. Сега, ние си говорим за Food on the Road, обаче в така цялата система си известен като човекът, който по-скоро е Fit on the Road. Fitness on the Road. Как се тренира и се пътува? Защото по пътя съм виждал най-различни неща, които човек може да срещне. Но фитнес и все още не съм виждал по пътя. Ами случва се, когато има желание, се получава. Твой фитнес къде е? В ремаркето основно, понеже там условията най-позволяват. Когато вали, да. Винаги мога. Ластици, тежести. Тежести се носят допълнително. Ластици, използвам жилетка, ползвам групажни дъски да се направя успоредка. Това означава ли, че храната, която ти си приготвиш, също е подчинена на това човек да изглежда по този начин, защото обикновено човек, като седи зад волана, се очаква той да е така, с моята физика, по-крупен, по-големи бузи, докато ти изглеждаш по съвсем различен начин. Броиш ли калории? Следа ги. Не е стрикно, но се старая да следа някакви норми. Все пак. Каква е храната, която ти си приготвиш на път? Основно пилешко, яйца, по-лесно се приготвят и са едни от най-добрите. Как си правиш нещата? Правиш си няколко от тези порции по-здравословна, по-ниско калорична храна, приготвиш си и си ги ядеш по пътя или всеки ден спираш и готвиш? Правя си основна храна, която е за цялата седмица и когато спирам си приготвям на момента. За през деня, когато работя, понеже нямам време докато работя, трябва да хапна и имам приготвена. Имаш приготвена. Уважаеми приятели, днес Искрен иска да ви приготви, да ви покаже как се прави неговият любим сандвич. Момент. Понеже сме Food on the Road, имаш и една пристилка. Така, за което можем да започваме. Ето го и фит сандвича на нашия приятел. Пилешко месо, може бутче, може и бяло месо, разбира се, без кожата. Just бъс на едно тиганче, вадим го, на негово място слагаме лукчето, леко да се карамелизира. В това време разбиваме две яйчица, гледайте да не ги пресушите. И тогава две филийки хляб, задължително пълнозърнест. И сега, истинският шофьорски пенис. Обръщаме с двете ръчички, леко да се позапече хлебчето и от другата страна вадим, слагаме нещо зеленичко, най-добре айсберг, добавяме месото, затваряме и ето го. Сандвич с пенис. Като си говорим за пенизи, днес ще се опитам да ти предам един малък урок. За това как да готвим здравословно, как да е много бързо и как да е наистина с лекота. Ето, на вашето внимание, Негово Величество! Прекрасното, свежо и вкусно свинско бонфиле. 0 мазнини. Съгласен ли си? Да. Така. Да палим котлона и да сложим начало на нашето бързо, лесно и много вкусно готвене. Да не забравям. И здравословно. Свинското бонфиленце го почерпваме с малко черно пиперче и с малко захар. И после с ръчички търкъл
върго, търко, върго. Мазнината няма да сложим в тигана, а ще добавим към месото. Леко го омазняваме и го мятаме да се запечата до златисто в тиганчето. В това време нарязваме лукче, слагаме го и него. Нищо сложно. Важното е филето да има златист загар. Само какъв цвят има. Веднага ти се дояжда, нали? Вътре месото е сурово. Ще видиш какъв трик ще му приложим след малко. Оставаме го още малко да се запечата от всички страни. Малко зехтинче. През това време ще подготвим зеленчуците. По няколко розички, бракули, кърфьол, парченца целина и разбира се, мърковче. Това са те полезни и най-вече ниско въглехидратни. Нещото, което съм сигурен, че нямаш в този камион, е ето тази джиджавка. Знаеш какво е това? Нямам представа, но ми е интересно да разбера. Мили приятели, това е най-обикновена решетка за варене на пара. Става бързо и сочно, защото парата не е варене. Варенето на пара означава, че целият обем над решетката се насища с водни молекули. И моля ви, не го отваряме поне 10 минути. Сега, като си говорим за важни неща. Сол. Слагай. Солта слагаме сега. Кръц. Лимонена кора. Лимонът е добре да бъде измит. Страхотно дава една свежест на зеленчука. След което правиме и така. Хоп. Правите и така. Подхвърляте. Гледайте да не разсипете. И това нещо е абсолютно готово за консумация. Супер храна. Лимонът поддържа цвета и вкусът на това, което сме направили. Какво се е случило обаче с нашето прекрасно месо? То е починало, лукчето е станало феноменално вкусно. Леко оттръскваме месенцето. Слагаме ето тук. Взимаме тиганчето и вече тук добавяме разни неща. Люто обичаш ли? Да. Сега, лютото може да се сложи по два различни начина. Едното е, както направи ти, с мелничката кръц, но има и още един пилив. Любимото бурканче с пукани люти чушлета, това е леко кисело. Маринатата от лютите чушки те връща в България, нали? Да, много приятно. Много приятно. Слагаме малко, ето така, за да стане и пикантно. Тук може да добавим още черно пиперче. Може и господин Бъчваров без черно пиперче. Добавяме и малко солчица. Слагаме го да цвърне. И аз в този момент викам камерите да дойдат да впият обективите си в това, което ще се покаже тук. Най-вкусното и сочно, най-ниско мазнинно месенце от великото прасенце. Да. Така, нали? Гледай сега. Режем. Ама погледнете, месото е направо свръхестествено. Насладете му се. То е сочно, клеко и само минута го дели от финала. Обаче, изчакайте течността от лютото сосче напълно да се изпари и чак тогава, джъзбъс, всички филенца ги минаваме за секунда през тиганчето. И сме готови. Великолепно, нали? Да. Гледай. Сега взимаме лукчета и можем и така отгоре. Още веднъж да ги полееме. Още малко лимонче. И нашето ястие с Искрен е готово. Едно предложение за Fit on the Road. А той, както знаете, ще получи подарък. Един прекрасен комплект, с който хем да има термос, където да си държи храната, хем да има едно прекрасно канче и разбира се пристилката, с която да се вихли и всички да му завиждат, когато готви. Аз обаче имам за теб и още един малък подарък, за да си по-различен от останалите. Специално за теб една решетка за варене на пара. И очаквайте следващия ни епизод, когато отново ще сме на път и отново с Дискордия ще ви покажем, че Food on the Road е едно пътешествие на фантазията, на приятелите и на вкусната храна.